Здравейте, приятели! Аз съм Злати Димитрова, а вие сте с поредната доза спорт, мода и добро настроение с Fit & Fashion. Днес отново сме в Pulse Fitness & Spa Arena. Здравейте и от мен! За пореден ден с Злати ще се погрижим да стартирате днес с настроение. Нямам търпение! Е, момичета, време е за любимата ни модна част. Сигурна съм, че вие, като всяка една жена пред екрана, независимо от възраст, килограми и националност, иска да изглежда добре. Не случайно ние постоянно се подлагаме на изтощителни диети, тренираме усилено в фитнес залата или пък се доверяваме на услугите на пластичната хирургия. Независимо какво правим, едно е ясно – чувството за съвършенство ни води към целта. Замислете се, коя е най-секси част от женското тяло. Точно така – дупето! Често мъжките погледи са вперени именно там. Всички искаме той да изглежда стегнато и оформено. Ето защо днес ще ви разкрия някои безценни модни трикове, благодарение на които ще подчертаете тази част на тялото си перфектно. Подчертайте талията. За да постигнете ефекта на пясъчния часовник, изберете дрехи, които подчертават талията. Колкото по-фина изглежда тя, толкова дупето изглежда по-оформено. Така че се заредете с панталони, поли, рокли, пуловери, които прилепват към тялото и ги комбинирайте с къси топови якета. Поли тип тромпет. Те подчертават дупето чрез разкрояване точно под него. Това е нещо, като да събереш две части на пясъчния часовник една по друга. Вниманието е изцяло привлечено от дупето. Освен това е чудесен начин да се балансира фигурата с голям граден кош и тесни бедра. Изберете еластични дънки. Еластичните материи, комбинирани с правилни кройки, обгръщат цялото тяло и повдигат дупето, а не го оставя да виси долу. Ако искаш да избереш перфектните дънки за целта, заложи на скини модел с изтъркан ефект, който да създава илюзията за по-заоблена фигура, отколкото едноцветен вариант. Комбинирай цветовете в своя полза. Вертикалните цветови комбинации не подчертават дупето и бедрата. От друга страна, хоризонталните са чудесни за подчертаване на изивките, особено ако границата между цветовете е точно под дупето. Визуалният ефект е подобен на носенето на пола тип тромпет или къса пола, без да се показва толкова много плът. Сприятелете се с хоризонталното рае. Знам, че правилното гласи хоризонталното рае разширява, а вертикалното издължава. Това обаче не важи в случаите, когато искаме дупето ни да изглежда по-оформено, пухкаво и секси. Не веднъж съм ви казвал, че не само тренировките, но и правилното хранене са много важни за перфектната фигура. Днес в Fit & Fashion ще ви представя едно дневно меню за мъж и за жена, с което да сте фит, но да не прекарвате цял ден в кухнята. Започваме от закуската. Повечето хора сутрин бързат и не са свикнали да отделят време, за да се приготвят за себе си и семейството полезна закуска, а повярвайте ми, това е изключително важно, както за здравето и добрата форма, така и за енергията и тонуса ви през деня. Ние с Злати също често бързаме сутрин и в тези случаи приготвяме много бърз, здравословен, хранителен и диетичен шейк. Ето и съставките за него. Слагаме една доза протеин, 100 грама сезонни плодове, 1-2 лъжици овесени ядки и лъжица кокосово масло. Всички съставки разбиваме на блендера и консумираме веднага. Когато имаме повече време, си приготвяме, разбира се, и здравословни палачинки. Ето сега ще ви дам рецептата за две порции. 5-6 белтъка с 2 жълтъка, 1 порция протеин, 100 грама овесени ядки или пълнозърнесто брашно, 1 банан или някакъв друг плод по избор. Всичко това се разбърква до хомогенна смес, пече се на предварително загрят тиган с незалепващо покритие. Ние използваме и спрей с кокосова мазнина. Обядът. Една част от хората предпочитат да си приготвят храната вкъщи, други хапват навън. И в двата случая спазването на режима не е никакъв проблем. Обикновено порция чисто месо по избор, пилешко, пуешко, телешко, както и риба са много добър вариант за обяд. Съветваме ви да ги комбинирате с сезонна свежа салата или печени зеленчуци с минимално количество мазнина. Като гарнитура може да използвате ориз, паста, картофи, елда, киноа или филийка пълнозърнен с хляб. Тук ключът е в количеството и начина на приготвяне. Придържайте се към варени, печени, задушени храни, а не панирани или пържени. По възможност да са приготвени без или с много малко мазнина. Количеството да е такова, че когато останете от масата да сте много леко гладни. След добедното хранене,
Това е най-пренебрегваното хранене и най-голямата грешка. В тези часове тялото на човек започва да изпитва умора и често пада кръвната захар. Това е и причината повечето хора да се чувстват леко отпаднали и замаляли по това време. Те прибягват до хапването на нещо сладко, кафе или нещо набързо, за да ги вдигне. А това е огромна грешка. Тялото не получава нужните хранителни вещества, а само се залъгва и след това тази липса се компенсира с обилна вечеря. Подходящи следобедни закуски са отново протеинов шейк, сандвич с чисто месо, соево тофу или риба, протеинов бар, няколко овесни бисквити или домашно приготвен здравословен мафин. За мъжете и жените, които търсят по-сериозна мускулна маса, следобедното хранене може да бъде от месо, яйца, извара с оризовки и пълнозърнен с хляб. Ние с Злати редуваме всички от изброените варианти според ситуацията, времето и целите си, но едно е сигурно – никога не го пропускаме. Вечерята, по традиция у нас, тя е най-обилна, най-калорична, придружена с консумация на алкохол, разядки, десерти и така нататък. Знам, че това е най-трудната част от спазването на един режим, но все пак ще ви кажа каква е перфектната храна вечер. Това са леки меса, като пилешки или пуешки гърди, риба, морски дарове и яйца, в комбинация с умерено количество зеленчуци, по възможност, преминали термична обработка или супа. В края на деня метаболизмът ни се забавя, усвояването на храната също. По-добрият вариант е с месото да хапнете порция задушени зеленчуци и или филийка хляб. Старайте се вечерите да са леки и приятни, за да ви е леко преди сън. И още един съвет. Няма значение в колко са вечерите. Тези митове до 5, до 6 и така нататък са абсолютна заблуда. Важно е какво вечерите, а не кога. Злати, тренировка за бедра. Хоризонтална лег преса, 4 серии по 15 повторения. Клек на машина, 4 серии по 10 повторения. Лег екстензии, 4 серии по 15 повторения. Качване на блокче, 4 пъти по 10 повторения на крак. Кирил, бутаща тренировка. Изтласкване от лек, 3 серии по 10 повторения. Раменна преса, 3 серии по 10 повторения. Трицепс изтласкване от лек, 3 серии по 10 повторения. Флайс с дъмбели, 3 серии по 12 повторения. Повдигане с крив лост нагоре, 3 серии по 12 повторения. Разгъване с дъмбели за трицепс, 3 серии по 12 повторения. Още един епизод на Fit & Fashion към своя край. Киро, да кажем къде могат да ни намерят хората, ако им липсваме. 24/7 в YouTube и в сайта на Code Fashion TV, както и в социалните мрежи. Точно така. Не ни пропускайте и следващия понеделник от 10 часа. До скоро! До скоро!